Така, здравейте на всички, аз съм Наско27 и това е следващото видео от моята поредица. Но този път, както ще не сме в обичайната игра Clash Royale, този път ще правим видео за топ 10 най-умни животни на нашата планета Земя. Така, нека да започваме с видеото. На 10-та позиция се нареждат котките. Собствениците на котки ще потвърдят, че те са страхотни ловци. Всъщност котките ловуват около 1000 различни животински вида. Въпреки че те са най-големият хищник на нашата планета Земя. Така, те имат много добри умения като ловци. Нека преминем към следващата снимка, която е на катерица. Така, катериците може да са малки, но не са за подценяване. Тяхната интелигентност е тясно насочена към събирането и криенето на храна, за което им е нужна огромна памет. Следващата снимка е на слон. Слоновете в сравнение с други животни, те имат големи мозъци. Слоновете имат сложни социални взаимодействия помежду си, че даже и емпатия, грешка. Следващата снимка е на октопод. Така, те са най-интелигентните безгръбначни. Те са умели ловци, които развиват различни стратегии за събиране на храна, показват и капацитети за решаване на много сложни проблеми. Така, мисля, че следващата снимка е на куче. Така, кучето, въпреки че интелигентността им варира спрямо породата, като цяло те се учат много лесно и бързо се подават на дресировка. Някои породи, както лабрадора и пудела, са изключително любопитни и забелязват дори най-малките промени в околната си среда. Най-добър приятел са на човека заради високата си емоционалната интелигентност. Така, следващата снимка. Добре, хора, ще се върна след минутка. За вас секунда. Така, хора, забавих видеото, защото снимката на кит не е поред. Така, добре, нека да продължаваме. Така, следващата снимка е на китове. Известни с огромните си размери, често забравяме, че са доста интелигентни. Използват сложна система от звуци за комуникация и за страшни в решаването на големи проблеми. Така, следващата снимка е на папагал. Известни са със способността си да говорят, но това е само мимика. Папагалите имат изключително голяма памет и като останалите животни в списъка се справят доста добре с решаването на проблеми. Следващата снимка е на делфин. Така, имат едни от най-големите мозъци в животинското царство, имат развита комуникация, съзнание и могат да се разпознават в огледало. Могат да се разпознаят в огледало, Моя грешка. На втора позиция се нарежда хора и на мен ме очуди малко прасето. Прасе на средна възраст е интелигентно, около 3-4 годишно човешко дете. Могат да се адаптират към сложни ситуации в околната си среда, защото много лесно научават нови умения. И на първо място хора се нарежда шимпанзето. Освен, че прилича на нас, има и капацитета да мисли като нас. Могат да манипулират околната среда, като създават различни инструменти, смятани са за най-умните примати, съответно и най-умните животни на нашата планета Земя, хора. Хора, мисля това да бъде от видеото. Надявам се то да ви е харесало. Ако е така, харесайте, коментирайте и се абонирайте за моя канал. И до скоро!